Това ден продължава, уважаеми зрители, заедно с Ники Василковски, който е тук при мен. Ники, здравей! Здравейте! Какво си ни подготвил днес, освен информацията за това какво време ни очаква? Знам, че имаме един снимков материал. Да, имаме снимков материал за кометата, която премина. Общо взето, който е видял, това беше. Приключи. Три нощи в различни точки на страната успяхме да я видим. А ние дали ще видим сега в студиото? Сега ще видим снимките, които сме подготвили, избрани от различни точки на страната. А, това е моята снимка, бе. Това е, аз вчера се катерих по покривите, за да хвана този момент. Значи след 80 000 години, когато тя ще мине пак, тези панелки може да ги няма. Обаче тя ще дойде и ще изглежда по същия начин. Страхотно. Още по-хубаво, че ти си я направил. И така има и още снимки, ако на някои колеги, давайте да разгледаме на бързо снимки. Да, ето от супер. Смолен, от Ямбол, от Сливен, от Варна. Общо взето изглеждаше, да, по този начин на екрана се вижда красиво по-добре. Е, да, красиво. Красиво явление, което много рядко се случва. Интересно беше името на тази комета. Толкова интересно, че чак не мога да запомня. Цучиншан. Не бъркам, добре. Атлас. И така. Добре, поглеждаме към времето. Това, да, тази комета и преминалото сияние, което успяхме да видим от нашите географски ширини, общо взето са най-интересните неща спрямо това, което ни очаква. Скучно, октомврийско време, почти до края на този, на този месец, с обичайните за този период явления. Скучно време, обаче, което предразполага вечер човек да си сложи една хубава царска туршийка, да си капне една хубава сливова или гроздова ракийка. И да си кажа на здраве. Добре. Да, сега ще усетим захлаждането, предстоящото захлаждане, може би от сряда, четвъртък, по-скоро от четвъртък нататък до към края на седмицата. Ще усетим тези, особено сутрин, температури. Виждате, събота, неделя ще клонят към нулата. Тези снежинки какви са? Това са предпоставки за слани. А, не е сняг. Не е сняг, все още не е сняг. Има време до снега, но цялата тази втора половина на този месец ще има такива много студени сутрини, които от една страна ще има райони, където видимостта ще е понижена, от друга страна ще има предпоставки за слана. За слана, което важно е за земеделците, ако все още не знам дали има нещо, което да се прибира от полето. А като говорим за мъглите, също ще става доста по-често явление. Така наречените температурни инверсии, това е времето за тези температурни инверсии, които общо взето ниските котловините като София се покриват с една гъста мъгла. Да внимаваме, времето е слънчево, обаче котловините са покрити с трайна мъгла, която се разбива тук за София чак ранния следобед. И човек така. Тоест не само рано сутринта ще имаме такива явления, но и през голяма част от деня. И особеното при такива обстановки е, че тогава се събират и повече замърсители в атмосферата. Да. Хората, които страдат от астма и от различни белодробни проблеми, особено тогава им е тежко. Това са тези месеци, октомври, ноември, ще сме свидетели все по-често на подобни неща. Това, което виждаме в този момент на картата, обаче, показва нещо друго. Това е едно застудяване, което е с потенциал за някакъв сняг в планините и ще се случи след Димитров ден. Тази точка, червената, какво показва? Това е София. Показва? Тя нищо не показва особено, но по-скоро София, синьото ядро, което виждаме на карта, това е студено ядро, студен въздух, който нахлува от северо-исток и общо взето, ако се запазят настоящите прогнози, след Димитров ден, т.е. самия край на този месец, октомври. Да, самия край на месеца, можем да очакваме някаква по-голяма динамика в атмосферата с есенни валежи в равнинната част на страната и с евентуално сняг в планините. И то така поне първоначалните прогнози допускат повече сняг в Стара планина. Да. Което трябва да го отбележим. Тоест по-високите части пак. По-високите да части, да. Като цяло се очертава доста топло, средно погледнато топло и октомври до края и ноември. Тоест сняг в ниското с много малко вероятност. Издавам те сега пред нашите зрители, защото ми загадна, че е възможно циганско лято по някое време. Кое да, е времето? Отново тези дългосрочни прогнози допускат така по-стабилно затоплене с повече слънце от 10 до към 20 ноември. Трябва да отбележим, че това е метеорологически погледнато ноември. Циганското лято. След като премине този Димитровградския студ, обикновено той се случва в тази част на годината, след това следва едно по-стабилно време, когато сме свидетели на така по-нетипично високи температури. За сега прогнозите го допускат точно около 10-20 ноември там.
да. Този диапазон. Валежи, някакви проливни валежи. Валежи, интересното е, че до края на този месец доста суша ще сме свидетели на сухо време. Да, между другото, виждаме температурните инверсии, колко са интересни за снимане от високо. А ти ли си го снимал, извинявай? Аз съм го снимал, да, от копитото, не помня. Таймлапс, мисля, че миналата година, но той изглежда по един и същи начин всяка година. Това не е приятно, когато долу умираме от мърсотията във въздуха и така доста студеното време, докато на Черни връх се случва така, че понякога на Черни връх температурата е по-висока, отколкото долу в Софийския апокалипсис. Такива температурни инверсии ще виждаме честичко в следващите месец-два. Добре, понеже се прекъснах, върни се на валежите, за да завършим с това. Да, незначително количество валежи се очертават. Сега, ако погледнем картата с дългосрочното време, две седмици напред, се очертават така два или три периода. Ако колегите пуснат картата, ще ги видим. Около сега в сряда, т.е. утре. Утре се очертава едно такова с незначителен валеж в Източна България. Подобна обстановка събота, неделя и след това около 24-25 октомври. Незначителни валежи за погледнати от стопанска гледна точка, така че не можем да очакваме някакви апокалипсиси. Добре, благодарим ти, Ники, за това, че беше тук. Между другото, хубаво е да кажем и на нашите зрители, че ще се опираме на колегата Василковски всеки понеделник, за да научаваме от него, уважаеми зрители, какво време ни очаква през стартиращата седмица. Днес по изключение си във вторник при мен, но другата седмица те очакваме в понеделник. Точно така. И времето, запомнете, винаги е хубаво. Няма лошо време. Няма лошо време. Да. Винаги дали, сега, е дали ние сме подготвени за него е друг въпрос. Благодаря ти още веднъж. Казваме заедно с Ники на вас, уважаеми зрители. Довиждане. До утре сутрин точно в 6. Хубав и спокоен ден и времето винаги е хубаво.